Добро утро. Днеска сме ден кой? Кой ден сме днеска? Ден. Добре. И сега... Hello! Днес сме ден 9 и в момента, 8 април, и в момента отиваме на първия ни workshop, нашата група, с роботи. И да, това е. Ще се видим там. Хора, току-що тръгна другата група. Ние получихме нашите задачи и сега се оправяме, за да може да отидем на центъра, да снимаме и да питаме хора техните въпроси. Така че, чао! До после! Отиваме отново, след кратка почивка. Отиваме за обяд, отиваме отново при нашите работи, колички Макуинс. Нашия workshop. Yes. И до 6 часа сме там, после отиваме на вечеря. Да. So, if you print the part and it doesn't come out right or there's some problems, you can just take the clay and feed it back into the machine. You can print it again. So it's a little bit easier to recycle the material than it is working with the plastic printer. And this will be, once we take the plastic off, it'll be all mirror finish. Turn it off like a candle. Like you're blowing Turn it on. It's also a sharp breath to turn it on, and then a soft breath to control the brightness. Не стига. Влад, който стигне първо до 10 печели. Който първи стигне до 10 печели. Também. The robot's on the line. Let's put, I don't know, we'll put one sensor here. That'll be M. We'll put one sensor here. That can be L1 and one here. R1. So. Backwards. Let's finish this with a clap. Okay. So it's done. Какъв дявол по някакъв. Вижте колко е бавно. Защо е това? Не това. Нашето е второто. Хора, до сега снимахме хора. Ние ги питахме, когато бяха тотален неуспех, когато не искаха да се снимат. Имаме точно 3 успеха. Би го казал по този начин, до сега гонихме този. Ето там. За да може да го снимаме, обаче през ето, май пак лего почва да се смята, чакай малко. Той се беше до нас и ние да не му просто и просто и в момента избягва и се тая. И като цяло е много забавно и интересно. Попадахме сега една група хора, момчета, де бяха толкова готини. И ни отговориха толкова много неща. И така, заедно всички нищо не разбрахме, но се тая. Супер. Да. Чао. Okay, what are your names? My name is Luis. Okay. Enigo. I'm just Mina and she's Victoria, we're from Russia, and I share master equation. One for you is minus 3 and this one. Ние се прибрахме и хапнахме и те току-що тръгнаха към лабораторията, докато аз оставам, за да може да монтирам клипчетата, презентациите и всичко останало за
интервютата днеска, снимките и цялостната работа през деня. Чао! Хора, сега ще гледаме изцепките на AI Generated Captions на CapCut. Така, почваме, пускаме. Hi, today is the 8th of April. We're from Erasmus and we're here to interview people on what they think is the smartest thing in Lisbon. I'm Jasmina. Hi, I'm Jasmina. And I'm Victoria. And here are the answers from our interviews. Oh no, we have to get the train, I'm sorry. Yes, everyone speak a lot of Flemish. Then we have a lot of everyone speak a lot of Flemish, you know? Трафика в Лисабон, в малка уличка, в колко е? Ами 7 без 10. Хел!